Добър вечер! Днес аз ще бъда вашия придружител. Аз, моят глас, ще ви води през опиянение и гняв. Изследвания върху авторитарния характер. Процесът срещу Маринус Вандерлюбе, Георги Димитров и други започва на 21 септември 1933 година. Моля, станете! Останете спокойни и невъзмутими. Обръщането на колониалната история. Сега бежанците са колонизаторите. Европа срещу Азия, своето срещу чуждото. Детската стая на фашизма. Станете, моля. Време е да оставим зад гърба си всичко. Погледнете назад. Погледнете назад. Погледнете назад.